Както казахме в началото на предаването, 17 май ще бъде посветен на темата за любовта към телата ни в клуб Нещото. В програмата на мини-фестивала са включени прожекция на филма "Глад за промяна", който разглежда измамните методи на хранителната индустрия, вредящи на нашето здраве. Ще има и лекция на йога инструктора Емилия Цанева за това как да се отнасяме с любов към нашите тела, за да бъдем здрави, хармонични и успешни, както и представяне на танцовата медитативна практика "Жива вълна" от Маргарита Тодорова. Тя сега е в нашето студио. Здравейте и добре дошли. Ще ни разкажете за тази практика. Какво представлява тази танцово-медитативна практика? Ами да започнем от там, че още на времето древните хора чрез танца са правили много неща. Първо са усещали себе си, работили са върху здравословното състояние, върху взаимоотношенията помежду си, а също и са намирали някаква връзка с природата и стихиите около тях. Оттам, търсейки тази връзка, ние по същия начин в забързания наш ежедневен живот вкарваме танца като средство за себеусещане, за релакс, защото знаете колко ни е забързан живота, как е свързан с всички тези стресови ситуации, като се изхожда от там, че всичко вече е научно доказано, и материя, и енергия, всичко се движи на вълнови принцип, вибрира, а танца сам по себе си също предизвиква своите вибрации. Това е една абсолютно нова танцова медитация. На мен винаги, като са ми казвали трябва да медитираш, ми е било малко трудно, не че е трудно, за постигане с повече труд става, да стоя в статично състояние, да медитирам и да релаксирам. Оказа се, че на мен лично това ми е по-лесно да медитирам и да релаксирам чрез танца. Това всъщност се опитваме да направим с нашата практика. Да, защото на пръв поглед звучи малко така противоречиво. Човек като чуе медитация си представя именно състояние на покой. Да, точно в статично състояние, да. Създателката е българка, това е абсолютно българска практика. Дори сега този месец навършваме 2 годинки. В Пловдив всъщност това се практикува от края на септември месец. Съвсем ново е. Тепърва навлизаме, тепърва го разработваме, но действително се получава нещо много интересно и много приятно, защото в ритъма на танца ние не само правим фитнес на тялото, нали, с отслабваща цел и раздвижващо от нашия статичен живот, а също разтоварваме стреса и всички тези негативни емоции, които знаете как се отразяват и на здравословното ни състояние. Принципът е, движим се по енергийни центрове, вече много хора се интересуват и знаят какво представляват. Практиката се разделя на 2 части от 2 вълни. Първата вълна е с разгряваща част, във втората вълна вече се поставят и задачи в вид на игри, във вид на визуализации. Получава се доста интересно. Като се движим, танцуваме, държа да подчертая, на абсолютно съвременна музика. Онези барабани, тимпани, които си мислите, че са в племената, при нас, да, има ги в някои от центровете, но не чак толкова засилено. Парчетата са рок, поп парчета, без фолк. До сега не ми се е случило да включваме, не че не може. Фолк или поп-фолк? Поп-фолк, говоря. Да. Като всяка музика, всяка мелодия е съчетана с съответния ритъм и усещане за енергиен център. Това вече е ролята на водещия да подбере точната музика, защото тя трябва да е с определена сила, определен ритъм, определени инструменти трябва да са включени там, за да се задейства, защото хората не са длъжни да имат някакви по-силни сензитивни усещания и да усещат как се задвижва енергията и как се уравновесява и се постига оне баланс в нас, към който ние всъщност се стремим. Има ли някакви специфични движения, стъпки, които трябва да се заучат? Да успокоим хората, че няма да е толкова трудно. Да, точно това е хубавото, че това е така наречения свободен танц на тялото. Всеки танцува движенията на своето тяло. Това, което трябва да направи, е да се включи в ритъма на музиката, в зависимост от своята кондиция. Може да хване бавния или бързия ритъм на музиката и съответно водещия, в зависимост от това на кой център се работи, насочва вниманието на хората към съответни движения, които са свързани с този център. Примерно във втория сакралния енергиен център
движенията са насочени изключително към движения с ханша. Това там е женска енергия, тя е нежна енергия, тя е съзидателна енергия. Там е нашата чувственост, нашите усещания, партньорства. И съсредоточавайки се към този център и изпълнявайки тези свободни движения на нашето тяло, без да има фигури или някакви заучени движения, ние се отпускаме и даваме правото на тялото си да направи това, което на него му се иска, като в същото време ние изключваме мисълта. Влизайки в залата, ние забравяме какво ни се е случило през деня, с кой сме имали конфликт или какво би трябвало да направим. Точно това е целта, да се центрираме в себе си, в сърцето си, да изключим мисълта, да изключим всички от тези неща, които ни се случват през деня, за да можем да релаксираме и да отпуснем от цялото напрежение. А успяват ли всеки, който влезе в залата? Защото това е доста... Не всеки, на всеки му се отдава да не мисли за това какво му предстои или какво е било. Да. При различните хора се получава по различен начин. Защото влизайки в залата, аз им казвам, спирате да забелязвате как танцуват около вас. Имах случай, дори една дама ми казва, аз не съм танцувала, не мога да танцувам красиво, тялото ми еди какво си. Не, всяко тяло си има свое движение, всяко тяло танцува красиво и по свой начин. И не трябва да обръщаме внимание как танцува човека до нас, как танцува водещия, самия той да ни обръща, да ни гледа дали другите го забелязват. И при някои хора се получава малко по-бавно от втория, третия път, а някои влизат в ритъм още в самото начало. Аз лично, когато открих тези вид танци, също първия път, като се появих в София, започнах така, те ми казват, не дей гледа, не забелязва и другите как са облечени, какво правят, какви движения, аз с ученето така лекичко поглеждам, аз вписвам ли се в цялата ситуация, но общо взето бързо ми се получи. Егото е голяма сила. Абсолютно, да. И по повод егото има нещо друго, което ми направи впечатление, защото танцувайки, ние наблюдаваме и усещанията на тялото си. По този начин му казваме, да, ето аз си обръщам внимание в този статичен и забързан свят, начина по който живеем. Усещам задръжки тук и там, примерно в кръст, врат или някъде другаде. Не поставяме диагнози, но това ни кара да се замислим върху какво можем да поработим още. И като един пример ще ви дам в петия център, който се намира тук, говорния център. Това е в областта на раменете, където ние подсъзнателно натрупваме целия стрес от деня, цялото напрежение, а това е и центъра на себеизявата. Да умеем да кажем в достатъчно това, което искаме, нито по-малко, нито повече, и да си позволим да го направим. Една от игрите, докато танцуваме, или да си пеем, или да издаваме звуци, както като сте на фитнес, когато правите силови движения в ритъма на музиката, много малко хора си позволяват да издадат какъвто и да е звук. Това е някаква невероятна задръжка, която аз също имах в началото и се оказа много трудно да се преодолее у хората. Значи ние не сме свикнали да се изразяваме достатъчно добре. В същото време на този център ние изтръскваме цялата енергия, както в метала, при погото, рамене, глава, целият стрес и напрежение, и се получава една невероятна игра. Дори във втората част, където са всички тези игри и визуализации, в един момент ние се превръщаме в децата, които сме били на времето и които вече отдавна сме забравили, отпускаме се и всъщност накрая излизаме съвсем умиротворени от залата, съвсем успокоени, усмихнати, по съвсем друг начин гледаме нещата. Това ни прави по-спокойни, по-центрирани в себе си, съответно дава ни по-голяма възможност да се взимаме по-точните решения в определените ситуации, да сме по-адаптивни и по-актуални за деня си. Колко време продължава един такъв процес на танцуване? Продължава час и 20, час и 30 минути с една почивка между двете вълни. Това е оптималният вариант, да влезем в ритъм, да минем през центровете. Като по принцип си правим и специална обстановка в залата. Аз съм направила едни фенерчета от цветен паус с свещички. Имаме цветни шалчета, които са с цвета на енергийните центрове. Играем с тях. На подсъзнателно ниво можем да си изберем с затворени очи някоя, което доказва, че имаме какво да работим с този център. Изобщо много игри, които са не само за възрастния човек, но и за детето в нас.
Могат да идват всякакви хора, да го посещават. Не е задължително да са поредни нали, сесии, защото няма какво да изпусне човек. Във всяка сесия работим върху различна тема. Поставяме една тема, примерно последния път беше над нещата, да разчупим рамките, онези ограничения, които са ни налагани още от детството, за да бъдем себе си. И в зависимост от темата, са съответните упражнения и визуализации във втората част. Танцуваме обикновено или с много тънки подметки, или аз лично танцувам лятото боса, или зимата по чорапи, за да мога да усещам връзката с земята, независимо, че сме на енти етаж и сме на ламинат, примерно. Жените е хубаво да бъдат с дълги поли, по-раздвижени, защото от край време се знае, че дългата пола центрира женската енергия, събирател на женската енергия. Ако е мъж, съответно не може да бъде с пола, няма как, той ще си е с панталон, въпреки че не е задължително, просто на човек трябва да му е удобно, да му е приятно, да се отпусне, да спре да забелязва останалите, да влезе в ритъма на песента, на парчето, в което сме в момента, и да изпълнява това, което водещия казва. Аз като водещ много ни приказвам по време на танците. В началото само на първата вълна насочвам къде трябва да се съсредоточат. Във втората вълна обяснявам какво е упражнението. Може евентуално, ако видите, че някой нещо не изпълнява съвсем нежно и внимателно, да мина покрай него, да го докосна, за да му покажа, примерно, че ръцете, ако съм казала, че трябва да са отделени до тялото, той ги е залепил. И така нататък, нещо, което не ги притеснява. Не говоря много, за да могат хората да се центрират. И в края на втората вълна, когато работим върху така наречения коронен център, нашето висшас, както много хора знаят, че се казва, тогава правим точно завършваща танцова медитация. Хората танцуват и както вече сте свикнали в статично състояние да им говоря, това направете така, отпуснете в ритъма на танца, аз им водя такава медитация и действително хората оказва, че това е много приятен метод за релакс, за отпускане, за разтоварване, за премахване на всичко негативно в нас. Всъщност в този мини фестивал, както го нарекохме, е озаглавен за тялото с любов. Така е формулирана темата. Да. Защо трябва да обичаме тялото си? Ами защото, колкото и да говорим в последно време е модерно, за всякакви духовни практики, все пак ние на тази земя съществуваме в този си вид, в това тяло. Той е нашия носител, основен. Ако ние го нямаме това тяло, няма как да съществуваме. И всъщност, за да се чувстваме добре, ние освен всичко друго, трябва да се погрижим и за него. Не само с духовна храна. Трябва да се погрижим и с начина си на хранене, начина си на живот, начина си на движение. Не трябва да отделяме духовното от физическото. В никакъв случай нещата трябва навсякъде в природата, ако забелязвате там, където човека не се е намесил и не е нарушил, съществува един баланс. Съответно, този баланс трябва да бъде постигнат и при нас самите като личности, като тяло, да се съедини така нареченото тяло, дух и душа. Да бъдем едно цяло, за да се чувстваме добре и да правим това, което се изисква от нас в този живот. Да живеем като така наречените добри и щастливи хора. Много е трудно обаче човек да заобича сам тялото си, още повече с всички тези предразсъдъци, които имаме. Със сигурност повече жени посещават този вид практика, но кой обича повече тялото си? Мъжете или жените? Ами от това, което виждам аз от посещенията при мен, изглежда с жените. Не знам дали сега от някаква гледна точка на суетност или на по-бързо осъзнаване, или просто всеки търси в този живот своята ниша. Може би това е, знаете, жените и мъжете мислим по различен начин. По различен начин приемаме нещата в живота. Може би това е нашия начин. Може би това е женския начин, въпреки че знаете, че във всеки човек има женско и мъжко начало. Да. Но започват и мъжете много да се отварят и те също да посещават, така че съвсем не трябва да ги подценяваме в техните усещания и разбирания за живота, за грижата към себе си. Вече все повече хора се отварят
със мисъл за себе си, че трябва да се погрижат за себе си, да обикнат себе си, за да бъдат по-успешни в този живот. Не само жените, но и мъжете. Аз съм далеч от мисълта да деля хората и човечеството на мъжко и женско. Вече нещата толкова се преплетоха, че ние, колкото да ни е трудно да си го признаем, просто не можем едни без други. Нито жените без мъже, нито мъжете без жени, независимо в какъв аспект е. Във всякакъв аспект. Просто ние сме едно цяло. Понеже трябва да приключваме. Природата така ни е създала, защото създаваме нов живот заедно, така че... Нека да кажем в събота кога започва практиката и кой може да посети. В съботата практиката започва в 12 часа. Всеки е добре дошъл. Няма някакви определени такси. Всичко е на благотворителна цел за клуба, който каквото има на сърце, нещо дребничко, би могло да донесе. Оговорката е, че входът е свободен, но всеки би могъл да дари нещо. Да, с дарителска цел. Целта като цяло е хората да видят как биха могли да се погрижат за себе си, защото там ще има не само лекции, танци, тази прожекция, ще има вега хранене, ще има други, примерно, продукти, които са от естествени материали, козметични. Много неща могат да се видят, ще има доста интересни работи. Рисуване с кана? Рисуване с кана ще има, да, това е нещо много интересно също. От което аз също много съм заинтересована, не съм го виждала, ще отида специално да го погледне, да видя за какво. Имаше сега на фестивала на здравето, който беше интересно. Да, там също имаше, да. Добре, благодарим ви за това участие, пожелавам успех на това начинание. Все повече хора да заобичат телата си. Пожелавам си го. С удоволствие и така нататък. Добре, хубав ден от нас, дано да сте заредени с положителна енергия, а пък в събота, ако искате, можете да посетите и този фестивал. Успешен ден от мен!